предстои да направим един краш тест с монета на ловен нож, който е кован от стомана ХВГ. Преди да направим теста с монетата на въпросния ловен нож, нека да кажем и няколко думи за самата стомана ХВГ. Значи, какво е характерно за нея? Нейни аналози са лагерната стомана Шеха 15СГ и стоманата 9XC, от която се изработват свредла или бурги, казано по нашенски. Теста, който ще направим, но преди това да допълня и още за стоманата. Разликата на стоманата ХВГ е тази, че тя в допълнение съдържа и 1,5% волфрам, което я прави още по-жилава от съответно 9XC и Шеха 15 или Шеха 15СГ лагерните стомани. Значи целта на този краш тест е да се види дали ще го издържи теста ножа и дали ще запази ряз след разсичане на монетата. Значи по принцип тези краш тестови съм гледал, братушките показват подобни неща, руснаците, и казват, че това общо взето, както се казва в някои видеоклипове, не дейте да го правите сами вкъщи. Значи те поясняват, че подобни краш тестови се правят с цел да се покажат общо взето така по-екстремните качества на определени видеостомани, и общо взето тези тестови са 50 на 50, значи това означава, че на границата може и 50%, 50 на 50, 50-50 може да стане и проблем с острието по време на краш теста. Общо взето това е. Нека сега да видим как ще се получи тук с самия тест. Първо ще пробием ето тук тази монета. Става дума за монета от ето тук от 1 лев. Вижда се, дебелината на монетата е 2 мм. Първо ще пробием, за да видим дали върха на острието ще издържи, се запази, и след това ще разсечем, след което ще пробваме на хартия ряза дали се е позапазил. Това е. Нека да видим сега за какво става дума. Тук фиксираме в средата и започваме да творим. Така. Тук се вижда, че монетата се раздоби в движение, но това не е толкова важно. Важното е да видим какво става с върха на острието. Ето, вижда се ясно, че няма никакви проблеми с него. И сега ще махнем самата монета. Даже тук ще се опитам да я позглобя малко за нуждите на по-нататъчния тест. Нищо. Нека преди това тук да се види ето какъв е резултата от самото пробождане на монетката. Ето тук е и върха на острието. Няма поражение. Сега лекичко ще сглобим монетата, защото тя се разглоби в движение, както се казва, и ще се опитаме да я разсечем.
с това нещо. Няма нищо. Тя ще бъде разсякана и без да я сглобяваме. Пак ще стане на предполагам. Ето така налагам тези парчета. Така. Значи, ето. Виждаме, че няма никакви поражения след разсичането. И остава да видим как ще се получи с това, което е всъщност и задачата на теста. Ето. Без проблеми, въпреки че разсякахме монетата. Значи това, което може да се каже, че макар че метала на самата монета е в пъти по-мек, отколкото стоманата на острието, въпреки че разликата между едното и другото е така сравнително голяма, все пак общо взето е показателно, че ряза се запазва. Сега ще погледна да видя тук самите парченца къде са, за да се видят. Тук една част от тях.